Следващото изпитание е организирано и проведено от специалисти. Не имитирайте това, което предстои да видите. В противен случай застрашавате здравето и живота си. Преди секунди световната сила на Йордан Йовчев и чарът на Ася угаснаха пред първото изпитание в специалното ни издание. Двама музиканти и две реалити звезди продължават към второто предизвикателство с настроение. От известно време посещавам йога и успях да си овладея дишането. Изпитах страх, когато видях как Ася заляга, обгърната в пламъци. Кофти е да си пръв. Нямах възможност да осмисля, защото трябваше да си пера термобельото. Обаче се радвам, че продължавам, защото се надявам да има нещо наистина брутално. Всъщност за това съм дошъл. Прибрах се и се напих, да мога да спа. 2 дена и една нощ не бех спала. Всеки има страхове. И най-големия мъж, и той го страх се пак от нещо. Аз малко случайно го минах в първото изпитание. Вчера си беше чист късмет. Откъдето да го погледнеш, просто беше чист късмет. Надявам се днескашния ден с моите качества да мине изпитанието, не с късмета. Късметът има малко роля в това, което очаква звездите. Здравейте и добре дошли във второто изпитание на страх. Здрасти. Тъй като човекът, който най-много се заяжда с мен, това е Николета. Аз съм последен. Ники, лак при мен. Бих искал да избереш една от тези кофи. Хубаво гледай. В нещо ми става кофти. Без да отваряш капак. Избери първата, втората или третата. Почвам да се смея. Кофа номер 1. Колко тъжно физиономия да направи. Добре. Николета, лак при мен. Искам без да гледаш да бръкнеш в кофата. Ти лут ли се правиш? И да кажеш какво има вътре. Ще го направиш ли? Ще ухапи ли това? Хапи ли? Не знам. Обърни се към тях. Хвани ръкавиците с другата ръка. Марчела, заради тебе го правя! Коя тази Марчела? Дъщеря ми. Дъщерята. Добре, напри за нея. Обърни се към тях сега, погледни ги. Бъркай. Не, гледай, бъркай. Хайде, Ники, можеш да го направиш. Бъркай, бе. Бъркай. Няма нищо вътре, бе. Ще си правя. Страх ме, бе! Страх си ме! Ето, казах ти. Това, приятели мои, е чисто и просто пясък. Супер. Вие сте гадни. Зверове. Всичко е тук, в главата ви. Страх ме. Аз си признавам. Аз мисля, че има тарантула вътре. Казах, че от тарантула ме е страх. Усмивките на участниците обаче скоро ще помръкнат. Време е да разберат какво е новото изпитание пред тях. Някога да сте си задавали въпроса какво е, ако бъдеш цвете в саксия. Днес ще разберете определено как се чувства мушкатото на баба ви. Всеки един от вас ще влезе в този черен съндък и ще го заровим до шията с този въпросен пясък. Супер. След това идва и, разбира се, приятната част. На главата ви ще сложим прозрачна кутия. И вие трябва в рамките на 1 минута да изядете най-много ягоди. В рамките на 1 минута ще трябва да изядете възможно най-много ягоди. Тъй като все пак страх не е празникът силни заговезни, вътре в тази кутия ще пуснем и по един рояк жужжащи, изпълнена с злоба и много нахални мухи. Това далеч не е всичко. Ние ще се опитаме да направим това изпитание още по-сладко за вас, като преди да ви поставим в тази кутия, ще залеем обилно главите ви с сладък сироп. Трябва за 1 минута да изядете най-много ягоди, гарнирани с огромно количество мухи. И косата ми ще бъде в сироп, искаш да ми кажеш, така ли? Тоест, ние ще хапнем и малко мухи междувременно. Ще ядем мухи. Може ли малко сметана? Ники, глади се. Да почваме.
И тъй като, Ники, ти си най-остатата от всички, човекът, който обеща да се зяжда с мен, ти ще си човекът, който първи ще се пробва в това изпитание. Имаш ли стратегия? Ще ядеш ли мухите? О, всичките 15 бона. Това са точно мухите, ще ви кажа, дето правят белите черви. Николета, първо ще ти подсладим живота. Отказваш ли се от изпитанието? Не се отказвам. Тогава си дай веднага главата назад. Благодаря. Затвори очи. Още малко от другата страна. Малко отгоре. Хоп. Готова ли си? Да. 3, 2, 1, старт! Имаш 1 минута да изядеш всички ягоди. О, хвана най-голямата с 3 мухи в нея. 3 Тя, ягоди. между другото, вчера е пила шампанско в стаята и сега дойдоха и ягоди. Те мухите бягат от Малко нея. са закъснени. 4 ягоди. Пет ягоди. Шест ягоди. Край! Времето ти изтече. 6 ягоди за 1 минута, което си мисля, че е едно добро постижение. Колко мухи успя да изядеш? Можеш ли да ги преброиш? Аро, бе, какво се правиш? Видяхме, че ти харесва. Браво. Николета, как си? Справи се много добре. 6 ягоди за 1 минута. Много ли са малко? Ами мисля, че е добро постижение, като изключим десетките мухи, които са оплетени в косата. Не разбрах колко мухи успя да изядеш горе-долу. Чакай, тук имаш още една. А той пита за бухала. Изяш я. Изяш я! Става, вкусна е. След като неспирната уста на Николета умете 6 ягоди, е ред и на Здравко. 3, 2, 1, старт! Оу! Вижте само какъв план заповеди това момче. Но тук 2 ягоди изяде. 3 ягода. 4 ягода. Охо! Стой! И за мен най-потискащо беше засипването с пясък. Не съм очаквал, че така ще реагирам. Всякакви инстинкти, които трябваше да контролирам, изчезнах. Вътрешно себе си дълбоко шокиран станах. Тъй като ти понеже вдигна кутията, това нямаш право да го правиш изобщо. Не. Твоето постижение, от него ще извадим 2 ягоди. Аз мога да ги повърна, ако искате. Твоят резултат в момента е 8 ягоди, което означава, че ти продължаваш в третото изпитание. Сега може ли да направим нещо? Да. Да взема тази муха? Не знам. Да. Чакай, да. Може друга. Ето ти е тази. Чудесно. Много се забавлявахте отстрани, изглежда ви доста интересно. Много, да. Но какво ли, когато вие попаднете вътре? Не знаем. Ами сега ще разберете, защото Ани, настъпи момента, в който ти, прекрасно слънчево момиче, ще се може да се сблъскаш с мухите. Да. Хайде сме. Край на вегетарианство. Снимай я. Това беше муха. Ще изядеш ли мухата преди да започнеш? Тъкмо ще свикнеш с нейния вкус. Тя леко посладена. Оу! Ани, ти си много усмихната. Защо така? Аз се радвам, че ще ям ягоди. Добре. Аз ще ги гарнирам тези ягоди, както и теб с, както знаеш, захарен сироп. Дай глава нагоре. Добре, затвори очи. Идеално. Готова ли си? Ето малко. О. Идеално. Прекрасно. За да продължиш напред, трябва да изядеш минимум 7 ягоди. Готова ли си? 3, 2, 1, начало! Леле, какъв език. Една ягода. Те ги кара подред. По-бързо, по-бързо! 2 ягоди. Ох, 3 ягоди. Много
Много ферплей, много добре. Ако искаш да продължиш напред, трябва да си по-бърза. 4 ягоди. Тази ще... Петата... Не успя. Бавна е, бавна. 5. Много е бавна. 6. Не, тази е 5. Тази 6. Добре. Още една ти трябва, за да продължиш със сигурност. 7. 8. Стоп! Времето ти свърши. Ти продължаваш напред в третото изпитание, защото изяде цели 8 ягоди. Не бяха ли тебе? Честито. Обаче трябва да тренирам повече за език. Само трябва да гледаме да се учим. Изглежда вкусно. Изглежда Видо, лесно. това ти е най-малкият проблем, наистина. Секси е по някакъв лек начин, това цялото нещо. След необикновено тренираният език на Ани Лозанова, последен е гърлото на Д2 Даян. Дидо, стана адски много сироп за твоята глава. Благодаря. Затова сега ще се случи това, което ти обещах. Ще бъдеш полят обилно. О, да. 3, 2, 1, старт! Не може да я хвана. Езика! О, бави се. Бави се. Той се разсева, не. Изобщо не успя. Този език, бе. Съсредоточаваш се върху една и почваш. Какво става? Той очевидно не успял да намери правилната тактика. Една. За сега. Така Трябва две. просто... До тук добре. Трябват му още 4, за да изравни Ще ги изяде. постижението на Николета. Сега само 2 Аз съм изяде. често набляга на мухите. Не на... Не успява да я хване. Концентрирай се. 3. Добре. 4. Тръгна. 5. 6. Още една, за да продължиш. 10 секунди. 7. Николета, в този момент Чао! ти отпадаш. Какво да направя? Гадно е да си първи. Край, времето ти изтече. Николета, за съжаление ти изяде само 6 ягоди, какво което да направя? означава, че трябва да се разделим. Това Ти е. давам всичко добро. Айде. Чао. Успех. За Николета това се оказа краят на страх. Искам да повърна тук мухите. Гадно ми е, мръсна съм, който е номер 1, дето минава, винаги е прекаран. По-добре така трябваше да стане. Просто не е за мен. Започнаха да ме затрупват. Става ти едно странно, като потискащо. В един момент ще плача. Трябва да се тръгна. Много хора ми се обаждат постоянно по телефона, трябва да им помагам. Изяде 7 ягоди в тази една минута, което означава, че ти си човекът, който продължава в третото изпитание на страх. Обеща също така да изведеш и няколко мухи заради всички нас. Ще го направиш ли сега? Добре.